С моят съпруг наскоро се преместихме в малък град, близо до родителите си. Вложихме всичките си спестявания в малка осамотена къща край гората. Бяхме толкова развълнувани да живеем осамотени. Като подарък за сватбата получихме две кученца. Малки бебета. Искаше да излезем с приятели до града за вечерта. Да се позабавляваме. Но аз не се чувствах добре и реших да остана в къщи. Не обичам шумните и оживени места. Предпочитам да гледам сериали под топлите завивки. След като се прибрах от работа, се барикадирах в спалнята с двете кучета и една купчина вредна храна. Малко се плаша от странното им поведение, когато съпругът ми не е в къщи. Те лаят без причина, но предполагам, за това са кучета. Стаята има много прозорци, които през повечето време стоят отворени, за да влиза свеж въздух. Докато се бях съсредоточила в някакъв полусмешен филм, който се опитва да бъде филм на ужасите, но му се получава особено много, кучетата започнаха да лаят. Изправих се и погледнах през прозореца, но нямаше нищо, само шума на вятъра и листата. Вече е около 9 часа, приятел ми трябва скоро да се прибере. Затова реших да се приготвя за сън. Но, по дяволите, двете кучета започнаха да скачат по земята. Мисля, че се хвана. Този път лаянето не спираше. Отворих вратата и слязох с тях надолу да проверя какво става. Кучетата спряха пред кухненския прозорец и започнаха да ръмжат. Погледнах към него, но нямаше нищо. Нещо се появи. Виждам го. На дъното на прозореца чифт очи. Бели като мляко. Без лице. Без нос. Коса. Само очи. Прозорецът е доста нисък и всеки би могъл да влезе с един замах. Първата ми реакция беше, че това е съпругът ми и се опитва да ме уплаши. Обича да го прави, но никога не е правил нещо подобно. Реших да запазя самообладание и изрекох: Петър, ти си глупак. Въобще не е смешно. Моля те. Но погледа продължи да ме гледа. Престани глупак. Плашиш ме. Мълчание. Очите сякаш бяха замръзнали, вторачени право в мен. Изведнъж започнаха да се движат бавно, все още под сянката на прозореца. Беше мъж. Той започна да се изправя. А аз осъзнах, че е много по-едър от моя приятел. Замръзнах. Винаги съм мисляла, че съм корава жена и след всичките тези филми на ужасите ще се справя с такава ситуация. Но е съвсем друго, когато ти се случва на теб. За мое щастие има домашен телефон на стената на кухнята. Започнах да крещя, че ще звънна на полицията, ако не се махне, но той продължи да ме гледа. Приближи се бавно към прозореца, без да отмества погледа си. Усмихна се по най-ужасяващия начин, който съм виждал. Започна да тропа на прозореца. Троп, троп, троп. Продължи да ме гледа право в очите, без да премигва. Цяла вечност в няколко секунди. Започна да прави крачка по крачка назад, без да спира да ме гледа право в очите, с онази странна, ужасяваща усмивка. Стигна до оградата и се изпари в тъмнината.
улицата не намери никого, а приятел ми все още не се е прибрал. Не си вдига телефона и въобще не е отишъл на срещата. Оплашена съм.